Уважаеми дами и господа, здравейте, Антон Алф, се казвам водещ на медиа радио, телевизии, национално, европейско, европейско, международно, а просто ми е обстатно общо, глобално, физическо и външно физическо система, ниво в интернет, пространство на интернет сигнал, като водещ темата днес в ежовото време в град Добрич, както всички сме добавени на тези села и за София, ще коментирам две теми, т.е. три теми в пътната безопасност, че пътната безопасност не е да управляваш моторно превозно средство и не моторно превозно средство, както и безопасност, но те са част от пътната безопасност, като се правят две разлики и 0-0. По същия начин, зад гръба ми това е част от системата на Министерството на вътрешните работи, МВР, в град Добрич, като те нямат нищо общо с пътната безопасност, но в тяхната област е включена областта на пътната безопасност. Ясно, точно така е 112, правосъдието, правоопазването и Министерството на отбраната, протестите, тези примери, отделно са включени областите пътна безопасност. Връщаме на обратната страна, само секунда. Зад мене е част от системата на Министерство на правосъдието, част от сградите в град Добрич относно правосъдие. Като те нямат нищо общо с пътната безопасност, но по своя начин в тяхната област имат включена област пътна безопасност. Това бях аз, Антони Найденов, по правилен начин го казах. И връщаме на обратно камерата, тъй като все пак е ръчно, не е дистанционно. Нека само да ви кажа, че съм един от хората, които ще се пробват да получат достъп с режим с дистанционното. Просто 10-15 метра, но тук скопчето, минавам директно, карам автомобила с скопчето. Но това е със съдействието и разрешението на ново министерство. Ако не се случи това нещо, не се пресъщавайте, разликата относно при мен е. Сигналните части в пътен пас, не на мега. Не специално аз имам полицейски бургам в пътен пас, но не полицейски бургам на Министерство на вътрешните работи, който е различен в пътен пас, които са пристъпни, без регистрация. Това, което мога да кажа, е предпазни средства, които са толкова съм закрил, това вършни си работа. Да. Винаги съм връщал на моите шефове в Белгия двамата. Те са софтуерни програми, защото биха ме арестували в Белгия, колегите на вътрешни министерства. Както във Франция, колегите на вътрешни министерства, главно най-вече. И в бразилските си другите си слухове, да. В руските държави точно така. В мир, в сел за вашето слабавки, за мир. И се добре знаете какво е човека по мен от ден, какво ни са ги радя, да може така признатост за пример прямо грамотност в образователната система, за отговорност, за да не си играе също вирус, който при лоши митологични условия най-вече лоши не е система на тези дисциплини. Рези от майки стройки, супер лаптоп, дално се отнеси бяха на дално бяха, на дяло на работа, на пешкото, къде отиваме, е толкова нашия път. Това е просто километра на вълна, която се образува около майки стройки, компютър, таблет, лаптоп, високия кабел, без кабел, оптика, без оптика. И това е стара база данни информация, където се вижте. Аз не мога да разбера тези хора с кол центрите нещо са забрали нещо, защото да, доста. Какво да ви кажа, че избирате този полковник Сирбан и той шофира на програма. Няма как да направите нещо, защото на територията на Европейския съюз, трябва системата, която аз се ползвам, мога да ви кажа следното нещо. Те, колегите от вътрешно министерство, старите на КГБ, здравейте. Аз съм Антони Найденов от стария 40, къде? Те са бой от КГБ, естествено.
ФБР, какво се целите по еднопомните дници, това са системите на раждане, израстване, на държавна сигурност на МВР, посоча там с МВР. Раждане, израстване, ето система за път на безопасност и съобразител. Това, което мога да кажа, не това, което си мислите. Но ще ви кажа, последователните стъпки, положите, ясно и точно, доброволен. Кадре с агент, пътата в опасност, ти си човек, по принцип. Но естествено, важен е принцип от 5, от 1, от 1 ден до 5 години, 5 години до 10, до 15 години стаж. Тук като мен има 13, прямо принципа и стандарта, не да избиваме хората. Ние не всичко знам, за 6 месеца станах 6. И сега, трябва да има отлежалост, като едно хубаво видео, вира, където не трябва да се бои задач на МПС, по този начин да прекалявате, защото ако прочетете една информация в интернет пространство от други автори и публикации, ще разберете, че сами се откажат. Това, което мога да кажа, не е до типните приказки, които писнем това. Ето за това такива като нас, нас не е възя, поправя нашето коментиране. Нека по средата майка по тази, защото част от чистия въздух, да не го употребяваме спрямо хората, които износват добро, това са мисли, колкото и офиси, там, където плащам жителите сметки за него. Да ви бъхте вулана, да обратно някакъв начин, защо ясно защо го казах по принцип, но сега го казах защо така. Магия ли там? Като като дърво. Защо по този начин го правя? Има и тези, които слизат в каналите по 14 години, да не ясно стане да изгаричава нещо, което ми има за да отвърши от този предметите. И правя една много знам да разбирате за популярството, като стък и на номера. Сам секунда. Един от номерата обръчвани страни за момента, на живо, на видео за снима, на малко по-късно, не знам да се възпане с мъртите въпроси, няма спомен, ще признаете, обяснението ми ще трябва на калорица, за знатателно спрямо, нещо момент за това, как и да е. Та въпросът е следния, не знам да има стоят е добре, но искам да коментирам и още на сам. С план, без план, ами, въобще знам, това е стара бастани информация, аз това от време са казвам път на безопасност 2011-2012, сега, предходят най-вече 5 години, сме 2012, не знам, но за плана, то трябва да го напасти, да го направите, и сега е попадна ни една информация от конкурентни различни заедни не се заспали, и мога да коментира толкова статистики от него и радя, международно, такива като нас трябва да вземат разликата между международното просто и международната система, но разве не знаете бюджети, хора, страна са там за дворен си може. До средно програм, а вие сте вторият списък, към хората, които ние коментирам по друг начин нещо, което вие си знаете. Това, което мога да кажа, много е важно за пътната безопасност, да имате в образователната система на информационните технологии, на телекомуникационните технологии, от гледна точка на пътната безопасност, не от пътната безопасност, не знаете, с IT сектора програмисти пътната безопасност, не е пътната безопасност, относно да, Антониан, да. 2 години запазех, 3 години сменях слушалки, чипове, то не беше чип, но съм видял, аз, да. Но най-важното нещо е вече предраховките на Европейския съюз на правилното, вече харчо слагах, ще чуш думата тампони и продължението. Да, относно разлика, защо го казвам това нещо ли? Еми, витамини, това е нещо полезно за здравето, живота, здравето, вода. Това, което мога да кажа. Въпреки, че умеших малко темата в темите, хубаво е да знаете едно. Гледате статистиките и по правилен начин знаете разлика, но никога не се подиграете с подрастващите за плея на различна възраст, че те били излишни. Няма такова нещо, просто нямат време да се запознаят с видеоматериалите, етика е право
на различни специалности, право да прочитат, да приемат нещо, което е за мен е нормално, така както аз ми изглеждам на тези, които всъщност са един по-вен от мен. Или си прилича това, което ми казва, или нещо, което е нормално. Всичко да се е. Друго нещо. Зелата палка от IT артист от киберпрестъпност на слухове. Винаги използвайте смарт устройството, нещо, което е компютър, лаптоп. Апгрейдите, старите операционни системи, версиите, което едно е също. Плюс комисия защита на потребителите на всеки областен град от София. Да? И Европейския съюз канала. Канала означава да знаете, като пример, не издължително да го ползвате, да го знаете, да го помните, с интернета, смарт телефон, телеком или кабел трепан за масен труд, връзките спрямо нещо аналогично за Европейския съюз. Това, което мога ви кажа, чакайте, че някакви имаше мнение, полковника, се избира този полковник, ясно и това. Но, стара база статистика, спрямо свидетеля, за камерите на... Защо ми моята камера? Мога да кажа следното. Аз то се отговорвам за нещо, което два пъти се съобразявам, като две в 112, две цикли ма бият. Сам се бия, че да имат и другата цифра. Не, не ред, същия начин. То две цикли сам да се бия, знаят къде отивате. Слудни сте ми. Това да ви кажа. Е, това е контрола в пътната безопасност. Полуеса. Правосъдието. Здравеопазване. Министерство, брат. Само се бийте, сам, че ако някой ме възприят силно, по принцип, ще дойде нещо на трупка. И знаете нещо, което не е приятно, но за другите не е приятно, така писал в закона, така писал, така само, така. Възприятие на мозъка, така как километрената вълна, често повтарящи гени, е инфилтрация на мозъка, но отблъскващо разбирателство и разбиране точно някакви теми. Това е някакви област. Няма спекулация с това, което казах. Трябва да правите разликата за всяко нещо и един джокер. Имате някакви финансови средства, а когато за комисията нещо някакво трябва и толкова. Това, което мога да кажа, но знаеш ли каква е болката? Схапци, без схапци, все проблеми истински. Разликата за гладател, за правници и така нататък. Ще дам един отговор и също. За жалост, освен не както също, не както от мен някакъв, който работим, отговор е, тя е системата стана такава, че за един пример, и те правили ремонт, обаче те държаваме да го правят ремонт, защо обидат собственото население, че нашето население го задълбават надолу, надолу. По принцип. Защо за спекулярно съм по този начин да обяснявам, ами не е лесно, справя се съвсем широко не е лесно. Всичко добро. Всеки водещ на медии радиа е различен за излъчване, това което мога да кажа, аз бях Антон Найденов, мой Антон Ян, тостер на програма, Трима си видите и продължение. Както и Александ, и Александ, и Александ, винаги, това е си правил. Всичко добро.